Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на House Builder Simulator. Играта, в която миналият път правихме иглу и къща от кал. Днес нямам идея какво ни предстои, но ще разберем. Разбира се, ако искате още на нея, не забравяйте да счубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И макар и да е 1 април, това не е шега, днес започваме тук лайфовете в YouTube в 20:30 и едновременно с лайфа тук ще бъдем наживо и в Трово, като ви препоръчвам да гледате главно там. Днес ще бъдат изборите за кмет, така че кой ще спечели, предстои да разберем. А сега да продължаваме. Апаля. Ау. Какво е станало тук горе, бе? Май преди не беше така тази планета. Ето тук правихме иглуто. Тук в Африка правихме къщата от кал. Сега, тъй като сме в по-горната част, това трябва да бъде Франция. Доста добре изглеждаща къщичка. Трябва да изгледаме обаче някакъв туториал. Така. Събираме дъски. Редим. Добре, добре, добре. Видях, че имаме и косачка. Много ме дразни така, като може да ги постави на други места, но не го прави, а иска едно по едно. Добре, направо цяла стена се поставя. Викам да не трябва да редим тупа по тупа. Тук вече се купуват, което значи, че ще имаме пари. Тази къща ще я построим бързо, значи. Нямаме пари обаче. Тук обаче ми дава само да гледам, а ние трябва да дойдем тук. Тази къща, която трябва да я купим. Trapped House. 1700, аз имам 2500, окей. Всъщност имал съм пари, мислех си, че нямам. Така, днес ще бъдем единствено на своя глава. Няма магазини или цивилизация тук. Трябва сам да се оправя с нещата и абсолютно всичко окей. Така, даже може би е по-добре. Добре. Това ще бъдат основите. Супер. И ще трябва да режа. Идеално! Взимаме резачката, маце! И режем! Това е брутално! Много ме кефи! Така! Айде вадим и режем по средата! Да не го прецакаме! Този звук винаги ми е пълни от душата! Нямам идея защо! Айде бръм! Опа-да! Абе, така в играта е лесно, обаче като ми се е налагало да пренасям дърва на ръка, не ми е харесвало чак толкова много. Такива нещо, което му... рулетка! Добре. Ето тук има още такива. Я, лисица! Shadow Fox-а! Ще го убия! Ще го убия! Ела, умри! Але не, майко. Миличко, фоксче. Да. Да взема повече. И... Така ли трябваше да са? Да не ги наредя на криво, само че ще стане оле мале. Ама ми свърши дървото. О, не! Между другото, сънувах точно това! И ме преследваше някаква вещица. Бях в къща в гората с брат ми и Фончо. Някаква вещица ме преследваше. Мале.
Чакайте. Всъщност... Това май не е Трион. Моля! Добре, това си нямам идея как се казва. Ето това вече е Трион. Наистина този инструмент го виждам за първи път. Опала. Но поне ще ми свърши работа. Абе, моля да ги поставя така. Мога. Има най-малко разминаване. Ого, ще трябва да режа сега дърва. Идеално. Душорт. Така. Еми. Разкари се, Белен. Разкари се. За кола. Така. Удри! Сега ще трябва да се вкараме във филма. И да мерим. 3.20. Така. 3.20 и колко? Сега пак 2.90. А! Хванах от грешната страна. 3.28. Това определено ще отнеме малко време. Нека е 3.29. Ей, тук предполагам. Сега, имам един въпрос. Трябва ли да ги шкуря или не? Ами май трябва. Така. Добре, готово. Оле, майко. Това ще отнеме много време. И като сметнем, че и дърва трябва да режа, според мен е... ми трябва умение, което да ми дава по повече. Е, айде да е, опа. Ето ги тези тук. Така, тази машина ще бъде за дъските. Уй, диво прасе. Ох. Не се захващайте да си правите къща сам. 4.32. Така. Мерим. Нека ето така. Режем. Наистина, ако имаше поне някаква машина, а не да го правя на ръка, ще да ми бъде доста по-лесно. Тук са квадрати. Така че дължината ще бъде една и съща. 3 метра. Тази, ако не се лъжа, някъде на толкова ми прилича. Добре, да е съвсем малко повече. Опала. Буквално ще ми трябва такива 3 метрови. 1, 2, 3. А не, това тук е цяло. 1, 2, 3, 4. 5. 6. 6-3 метрови. А сега моментът на истината, да. Мога да взема по няколко, супер. Блюп, блюп. Аз какво ви казах, направо меря на око. Още две. И тези тук. Какво остана, бе? Майко мила. Тези тук са по 4 метра и 40, добре. Ех, това дърво ще остане неизползваемо, много е късо. Нищо да има цяла гора. 3 метра. И още 3, това сме готови. Сега би трябвало по-бързо да ги оправяме. О, да! Определено. Това вече е нещо друго. Тук ще ми трябва 4 метра. Предполагам това дърво. 4.40 даже. Предполагам обаче, само то няма да ми стигне и ще трябва да режа друго. Да. За жалост, да. Леле, помислих, че ме атакуват. Ей, това тук ще свалим. И след това започваме да вдигаме нагоре. Колкото и някъде е тази игра, за жалост ще свърши доста по-бързо, отколкото House Flipper. Сега взех
и четирите, само че някои са с различна дължина. Дали сами ще се напаснат? Too short. Е, предсакаме играта! Късата клечка остана в мен. Така, айде, готови сме. Започваме да вдигаме сега нагоре. А! Стигаме! Още ли? Майчице мила! Ето така. Това сега ще го поставя, за да видя какво ще стане. Добре. Поставя се. И тук ми трябва половинка, която да бъде дълга. Цели 7 метра. Майко мила, че той има ли толкова високо дърво? Той ме обаче не пада в целите. Майко мила! Така, и според мен това цялото трябва да бъде 7 метра. А, добре. То колко беше, аз забравих. 7.30. Искам да бъда точен майстор. О, стана бе! А! Апгрейд! Това е брутално. Сега обаче... На коя машина трябва да изравня това? Стериона, може би? Нямам никаква представа. Ами ако го поставя... А! То само си става тъй. Окей. Стана един... Охо! Идеално, идеално, идеално. Един 4 метров стана само да отрежа. Той беше 4 и колко? 40. Ако започнат и сами да се режат, ще бъде най-добре. Най-после! Нещо различно. Така. Още дърво! Аз ще се самоубия. Това нещо няма да го довърша в близките 2 часа. Това е нещо друго. Иначе ще си бере лайката. Това не го очаквах. Това не го очаквах, определено. Изкарах си акъл, викам, прецаках къщата. Това, представете си, трябва да го вдигна цялото догоре. Ох, другата къща, другите мисля, че ще бъде доста по-лесна. Защо? Але, и колата замина. Защо не ми я даде нея? Гадна игра. Ще видим как началото винаги на тази игра е някакво много трудно и после изведнъж става лесно. Тъмън си викаш, айде, отказвам се, писна ми. И продължаваш, защото играта вече ти е помогнала. Айде, още едно ново умение. Още повече дърва ще ни дава. По 3. Тук тези са наистина къси. Чудя се да ги слагам ли? Добре, безлесихме. Я, това какво е? Даде ми пари, добре. Не го бях видял. Истерек. Бум, по 3. Let's go! А, не вие, аз. Леле, обърнаха стълбата. Майко, това трябва чак догоре. Аз ще се гръмна. Абе, не беше ли дълго? А, дълго беше, но това пък е много дълго. Така. Така, нагоре. Твърде късо. Добре. Ето, ето, ето. Оформя се вече. Значи наистина това не е една от най-приятните работи. Как пък цялата къща ще бъде от дърво, бе? Това да не е The Forest. Някакъв пълен кошмар.
Сериозно ли това голямото се сложи там горе? Айде, завършихме го. Като поставяме това и отгоре имаме още едно. Останалите са къси парчета и ще ги направя бързо. Ей, по още едничко. Ей, това го режа на две и много. Така. Малко тази стълба ще трябва да помогна обаче. Добре, оп едното, оп другото. Най-после! Сега тези ги слагам тук и правя дъски. Окей. Ай, тук има размери. Чудесно! Невероятно! Ама това става бавно! А, майко мила! Ай! Бе, често казвам, ще ми е по-лесно триомът да си ги оправя, отколкото... А, не. Няма да ми бъде по-лесно триомът да си ги оправя. Триона губя по една дъска. Ето сега имаме умение, което ще ми дава повече, предполагам. А, не. Автоматично да ги меря. Ай, глупо, за какво ми е? Не ми трябва да ги меря. Аз директно си ги слагам, как ми падне. Така. Нека ги събера тези дъски, защото са наистина много. Да поставя това през това време. Опала! Аз какво ви казах? Добре. Ще стане хубава къща, ама... Направо ми взе здравето. Много мене. Повече дъски. А 30% по-бърза. Добре. Ако и триона ми е по-бърз, ще е супер. Така. Малко накриво ги нарязах. Много мене. Пак ли бе? Добре, ето го и за триона. Няколко дъски май заминаха по-дълги. Ама случва се, не? Пак ново умение. Ще ми дава повече планкове. Когато ги режа, те се отвояват. И отвояват. И отвояват. И продължават. Отвояват. Ами... Мисля, че с тези тук ще мога да направя абсолютно всичко. Не виждам как може да не ми стигнат. Майко мила! Не мога повече, 20 взех. Трябва да ми стигнат без проблем. Пак и тук триона, ако се... Ето го. Намеси. Ще ми срежа още някоя друга дъска. Вуаля. Някой е твърде късо. Тук са май дългички. Така. Тя само с тия 20 почти наредих целия пот. Добре. Докато има по-дълги, дайте да ги наредя тук. Too short. Как бе? А явно една голяма. Добре, изи. Само едно дърво трябва да отрежа. За ето това тук дългото. Надявам се никъде другаде да не съм пропуснал. 30% само съм готов. Не мога да повярвам. Ще се самоубия. Просто ще се самоубия. Отгоре има още логове. Надявам се това отгоре да е с дъски. Че ако не е с дъски... Там...
това са дъски. 7. Ох, ама тия моите са дълги. Ще трябва поне веднъж да ги мина. Така. Добре. Яко. Някъде се реже. Супер. Еми, разбрах какво трябва да направя. Е такива по-късички. Ново умение. 4 пъти. Повече ми дава вече. Майко мила. Къде отиде сега тази дъска? Еми... Някъде си. Ето я. Но умря за така нещо, като не видя къде падне и после да не го намеря. Лелей. Добре, са. Искам само късите. И въпреки, че ни дава по много неща, играта си отнема време. Е, ти се ебаваш! Е, ти се ебаваш! Това само аз мога да го направя. Късо, късо... Трябват ни къси, дълги, къси, дълги. На мен официално ми е много лошо. От толкова дъски. Добре. Приключваме и с покрива. Тук ще има много стърчащи. Ама какво да се прави? Ще бъдат изрязани. Така. Какво следва? Една дъска видях. Ето това. Отново дъски заминават. Ама... Тук дъски има колкото искаш. Без край са. Така, отзад има ли нещо друго да се прави? Не. Има много малки дъски, които са и така. Събера. Тушор. Две дълги ми трябват. Така. Тук ще има навесче. Аз събера малко букуците вътре. Че е мазало. Едно такова късо, моля да го нарежа. Мога бе. Виждам му края 93%. Още повече такива. И няма нужда. Или пък не. А, ще стане, ще стане. Добре, готови сме. Раз. Два, три. Не мога да повярвам. 50 минути.
ми отне. Почти 12 км извървяни в играта. Това беше просто една лудост. Мале се, това имаме японска къща. Не мога да повярвам. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още на нея, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.